Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем обещаната от мен игра Road 96. Говорихме си коя подобна игра на The Long Drive да цъкам и се разбрахме за тази и я получавате. Разбира се, след като изгледате епизода и ако желаете още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, вчера не успях да съм наживо, така че днес ви очаквам в стрим канала, където заедно с вас ще тренираме на Fortnite за битката срещу Сецо на Viva.com Game On. А сега да започваме! Всичко ми е заключено, но тук виждам, че имам някакви умения, локпикинг, хакинг. Доста интересно. Добре. Да видим. Hey there. Здрасти. So, you're one of us, aren't you? Mind if I ask you a few questions? Добре. Question 1. When you travel, you usually пътувам с приятели. Yeah, but do you have any? Не, разбира се, че имам. When you're traveling, do you follow the itinerary or are you more spontaneous? Organiziran sam. And what about politics? What would you do if you disagreed with our country's government? Голосувам. Right on. За да правя промени. One last question. When you watch a movie, you do so to learn and discover. You might also watch a movie to Дай да се посмеем. Thanks. Good to know. And I guess you're like the other runaway teens, trying to flee Petria. It's really dangerous to cross the border. You have to be careful with the people you meet on the way, believe me. Don't go fainting on me. But each decision could shape your destiny and Petria's too. Okay, what? I guess it's time for you to hit the road. I hope Това you're ready. Това е много яко! Решенията ми ще имат значение. 19 юни. Let's go! 1996, малко преди да се родя. О! Започваме с телевизия. I'm here at our nation's border under National Mountain, the site of the Black Brigade terrorist attack in 86. If you don't remember, hundreds died that day when a brigade truck carrying explosive devices crashed into the mountain, triggering its peak to collapse. In two ужас. On the same day as the nation's election, in the same spot I'm standing, the 10-year commemoration honoring the victims will take place. Атака! All your darn money, bitch! Yeah. Oh, you can't be robbery in progress. All cars in the area respond immediately. Unit 2 here, on my way. Over. President Tyrak, the man who built the border wall behind me, protecting our nation, will be there. Protecting our nation? Ha! This event promises to be a solemn moment. And a time to celebrate the announcement of our next president. Ugh, total BS. Of course, I'll be there live, giving you the real story as it unfolds. This has been GNN Sonia Sanchez reporting live. Такси! Една мили до границата. Майко мила! Това е скандално, бе! Полицейска академия! Thousands in this nation, including me, think the law should be changed. If the people of Petria want Tyrak to be our president indefinitely, who are lawmakers to stand in our way? Още не ми дава да карам. You're absolutely right, minister. If that's what the people want, then they should have this. Petria, after all, is a democracy. Какво имам тук? Да си погледна километрите. Аз съм Петрия. Добре. Тук мога да пускам някакви работи. Имаме касета. Само че аз тази музика трябва да я спра за всеки случай, тъй като може да има копирайт. Тук имаме документи на колата. Окей. И
ароматизатор, разбира се. Мога да карам бързо, ама аз тука ще карам ли с вулана? What? Окей. Дали в тази игра изобщо има каране? Аз между другото и в настройките не видях да има настройки за вулани педали. Оле-ле, майко. Засилихме малко. Въй! Дали няма да се изтресем някъде? О, не, подгони ме полиция. Чудна работа. Отбихме. Айде! Как пък точно сега, бе? Добър ден. Roll down your window. Няма да ти отворя. Any idea how fast you were going? I'm gonna need your license and registration. Абе... Карах с 30, сигурен съм. Така, Как така документа изчезна, бе? Даваме го. Real good. Да, дай, ама. Документа изчезна, не се ебавам. Да те черпа нещо, искаш ли? Да я питаме дали патрулират често тук. I'm everywhere these days, including Road 96. I'm working a case that requires it. Нека питаме. But I can't tell you. Now, like I asked, your license and registration. Добре, даваме ги. Elaine Winterbottom. Really? Защо? You're 42 years old? 42 годишен съм. Your beauty secrets. Just a second. You're in hot water. Чакаме. Ха, дали не мога да запаля и да тръгна? Central, we got a situation here. Оли! Спукаха и гумите. These brigades think they're gonna take me down? О, не, сега ще ме карам мен да карам. Да! I got news for them. Оу! You better not miss. Да, Faster! Определено това с вулана няма да бачка. Keep going, we'll catch them. Да, бе, да. Ще ги хванем. Тук сме във филм. Ако сега карай бавно. Оле, не, майко, карай. Размазах се. Ужас. Мале, това става трудно. Развидиха ми се. Хора! Играем си с живота! Колко по-бързо, бе! Оле-ле, край! Ще се размажем! Въй! Мога ли да го върстай на цялото? Откъде толкова много коли, бе? Пич, ние ги загубихме преди 30 минути. Флафиш. Мале, лошо ми е. Изпратете това нещо на ваш приятел, който кара така на околовръстното в София. Постоянно. Мен такива супер много ме бесяват. Ой, да бе! Мали, изтресихме ги. Сега ще катастрофират. Отрепахме хората! Който живял, живял. Е положението. Кои си тия пичове? 59% шанс да ми каже. Кажи. Пубе, не стана. I should have never gotten you wrapped up in this. What was I thinking? You should go before all the cops get here. Go! Добре, тръгваме. Go! Тръгваме! Довиждане! Ех, да му се не види, бе! Добре, освен че разбрах, че с вулана и педалите не става играта,
Поне виждам, че е готина и интересна, така че ще я изиграем. Полицайката си е забравила това. Опалянка. Нещо се раздранча. Гориво. Да му се не види. Добре. Караме до следващата локация, където ще заредим. Бръм, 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 бръм. Уле. Каква жега е навън? Километрите до границата намаляват. Всъщност, не успяхме да ги стопим на един път. Ама се доближаваме доста. 20% сме такова ли фанито. То се е стъмнило. И съм изморен. Smells like teen spirit. Добре. Мисля, че имаше такава песен. Както гледам, тук ще отседнем. Да, окей. Мога да го вандализирам това нещо. Не. Не е лошо. Липсват тинейджери. Това е лошо. Много лошо. Добър вечер. You're gonna vote, right? Да, ще гласувам. Oh, okay, good. You know, that's another reason Tyrak sends you teens, you know where. So aha! That your vote can't be heard. Spread the love, kid. What goes around comes around. Добре, искам да погаля котенцето. Получих ачивмент за погалване на котенцето. Невероятно. Волт за сенатор Флорес. Ясно, тази игра има нещо общо с гласуването в Америка. Get your tapes and snacks here. Tapes and snacks. Ще го питам дали иска да премине. That's why I'm selling this stuff. Може би ще го питам да дойде с мен. Не ми дава да го питам друго. Да му се не види, ми брато. Оставаш тук. Go vote. Да. Ами ти? Опа, получи се. Then you need this more than I do. Good luck to you. О, даде ми кинти. Благодаря, благодаря, благодаря. А така... Сега, мога да платя на онзи малкия. Какво да взема? Храна? Айде, благодаря, братан. Look, just give me the money and I won't call the cops. A guy got stabbed here 2 days ago and they never came. The cops aren't gonna show for this. I don't have time for this. Just a mitch you stole from me, man. I didn't do it. Зои. Срещаме я за първи път. Добре, тя най-вероятно... Не! Аз ти дарох парите за ядене! Everything's fine. Сега няма да мога да й платя найма и там... Дали? Who are you? Her attorney? No, I don't have proof. Еми, значи не откраднала. She's a security camera. She's a criminal mastermind. Значи е за мене. You teens, I don't need the hassle. I'm out of here. Айде тръгвай си. Спасихме я. You didn't have to do that, you know. I was handling it. Да. Well, thanks, I guess. Дали ще я взем с нас? Welcome to the Night Skies Campground. If you like crappy trailers, this place is the best. Да питаме защо е тук. I know, it's cheesy. Да питаме как да си не бе. Go there to the office. But the owner won't be happy to see you. По-късно. Yeah, see you around, I guess. Hey, don't become roadkill out there, okay? Добре.
Аз ви казвам, най-вероятно ще си тръгна с нея и ще избягаме. Така ми намерисвам. Трябва ми код за тук. Или трябва да бъде хакнато. Ей, трябваше да я питам за хакването нея. This is 191.9, the voice of the brigades. This is your papa baby here. 1919. Дали няма да бъде това кода? More and more countries are calling for the resignation of Tyrak. Я да видим. I mean, Tyrak. But will he step down? Не. Of course not. Which is why, dear listeners, we must resist this man and his government награда. As much as we can. And now, here's a tune from a fresh new band. Remember, Papa Baby loves you. You left the radio outside, Denny. Turn it off before you get us arrested. Knock, knock. Тук няма никой. Ах. Нека го изключим това нещо. И... О, мога да спя тук. There's some cardboard right there. But I gotta warn you, I'm a snorer. Пича хърка. Да му се не види. Feel free to join if you can hang. Аха. Да го питам къде мога да спя безплатно. Да. Каза. Трябва да намеря кода. Ей, герот ми си измори, бе. Я да я попитам. Да. If you want to run a trailer, go up the stairs to my right and talk to the owner. Otherwise, find the dancing guy. There's cardboard near him. Да! Я да видим сега. Добър ден, господин Чо. What do you want? Мога ли да спя безплатно? On my grounds? Definitely not. Какво предлага? Въй по $25. 41.66. Ей, сега ще видиш ти мизерник такъв. Ха-ха! Време е да крада. Не, не. 41.66. Чинг! Я да им сега от тук какво можем да откраднем. Кеш има ли? $45. Let's go! Добре. Намерихме достатъчно пари, за да преспим тук и да не сме отвън. If you want to run a trailer, go up the stairs to my right and да, talk да. To the owner. Otherwise, find the dancing guy. This Колко това го разбрах. Здравей, колега. Let me show you to your spacious trailer. Айде. Само не знам каква беше разликата на другия, че да е с двойно повече пари. Жалко, че не успях да го взема. Айде де, къде са ме сложили? Те направо извън лагера май. Или съм тук? Май няма да ми го покажат, а ще се събудя на сутринта, да. Hey, wake up! Мацката! Come hang out with me. Къде отиде тя? Up here. Къде си бе? А, чак там горе. Come here. Sit with me. Е, аз за това ли платих бе? You don't have any marshmallows, do you? Sorry, I ask everyone that. Нямам. Anyway, it's nice to have someone normal around here. Я питаме как е свършила тук. I left home at the start of the summer. I wanted to get out of Petria. Like you, I think.
My dad thinks I'm on a big road trip. Truth is, I'm never going back home again. Olele. To have a normal life? My dad says I'm lucky because I have a privileged life here. But that life disgusts me. Especially now that I know... Какво знаеш? Never mind. Кажи! I don't know. Only about 1% of us do, or so I hear. Не всички успяват да се измъкнат. And you know what happens to the rest. The pits. Or worse. Я чай, ще направим, че не знаем, защото не знаем. Where they send kids they think are gonna cross. Terrible things happen there. And I really hope I never experience them for myself. Мале. Well, enough about all that. Дали ще измъкнем? Why don't we play a little music? Охо, танци-манци. Само дето. Let's play Bella Ciao. I used to play this all the time. You know. Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Don't be scared. Give it a shot. Not bad. Невероятен съм! Now let's try it with the music. Oh. Да, музиката я спрях със сигурност копирайт. Айде! Не я знам цялата песен. I should be recording this. Оле-ле, колко зле звучи! My stomach hurts. Ля-ча! Абе, стига си се смяла! Да, тя умря от смях, аз правя... Put that away before I come up there! Той я полудя. That's it! Both of you are gone by sunrise! Understand me? Айде, изгониха ни заедно. Ever! Поне ще дойде с нас. Oh man, that was great. I think he is this time, but don't sweat it. I was gonna leave anyway, but... I'm just sorry for you. О, айде ще ти предложа. That's sweet, but I think I need to travel on my own. It's important to me, you know? Thanks for understanding. Не. Well, we should probably start packing, huh? Изостави ни. Good luck out there. Благодаря. Oh, this is for you, to remember this moment. Ооо. Супер. Ще хвана автобуса, ям кинти. Да му се не види. Не знам дали не можех да експлорна още малко. Дали ще се измъкнем? Как мислите? Зои на 23%. Ей! Не сме ги анлокнали хубаво. Това ли е автобуса? Тук штракам на някакви работи. А не, това не съм аз. Най-вероятно. А това съм аз. What? Аз съм малкия шевек. Вау. Ама какво ще се случи, хора? Ще разберем следващия път. Така че ако искате да гледате следващата част, възможно най-скоро, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.